Здравствуйте, господин Герчев. Мы сегодня с вами беседуем в Болгарии, в городе Пловдиве. И первый вопрос. Ваше участие на последнем чемпионате мира по дзюдо в Рио. Как вы оцениваете, какую оценку вы можете дать своему участию? Поздравляйте. За моето участие на световното първенство в Рио, представих се, за мен лично незадоволително. Победих две срещи, след това изгубих. Първа среща победих представители на Англия, Ашли Маккензи. Втора среща надиграх финландеца, представители на Финландия. След което за излизане на малкия финал изгубих от монголец Гамбат. При всички положения по-добре вариант ще да, ако бях победил монголеца, защото тогава ще влезе на финална четворка. И най-малкото, което ще да постигне, е 7-о място на световното първенство, което не е малко. Но изгубих и останах на 9-о място. Это 9-е место за вас, для вас хороший результат, или все-таки вы рассчитывали на попадание в тройку призеров? За мен лично 9-е място, аз съм малко максималист, за мен 9-е място не е добро послужение. Аз се надявам на медал, да, в тройката, ако съм, ако бях, ще да няма добро. Вы не принимали участие в Олимпийских играх в Лондоне, по какой причине? Просто нямах време да се подготвя за турнирите, за мъжките турнири, които събираха точки. Просто последната година, в която почнах да събирам точки за Лондон, имах 4 турнира, на които се класирах, но не ми достигнах. Ако бях започнал, може би една година преди това, да обикарам мъжките турнири, защото аз преминах една възраст младежи и мъже, и до тогава играех повече на младежки турнири, колкото на мъжки. И заради това не успях да се класирам, не можах да събера точки. В ближайшее время какие турниры вы будете участвовать? За бъдеще мисля да участвам на почти всеки мъжки турнир в лицензирана категория. Като започнем Грузия, Париж, Дюсселдорф, Германия, Русия, московския турнир. Но това вече ще се съгласува с треньорите, с ръководството. Те ще преценят. Вы думаете о том, чтобы сменить весовую категорию? Не, няма в момента да сменим категорията. Поддържам си килограмите. За моята категория е 60 кг. На 66, на горната категория, мисля, че ще ми е доста по-сложно. И това предпочитам да оставам на тази категория. Ближайший турнир, в котором вы примете участие? Следващия турнир, в който сега. Да. Следващия турнир, може би в Грузия. В Грузия. На сегодняшний день вы первый номер в команде Болгарии. Есть ли у вас конкуренты в вашей весовой категории в Болгарии? Конечно, да, ты си номер 1 в категории. Ты си в Болгарии, имаш конкурент в Болгарии. Да, има едно момче, което Борисов, еднакво се казва. Той също играе на 60 кг. Той е вторият човек на 60. И в бъдеще може да е голяма конкуренция. Той, он моложе вас намного или старше? По-голям или по-малък? По-малък, с 3 години е по-малък. Все още е младеж и състезава по младежки турнири. Но добро. Да. Вообще в Болгарии в вашей весовой категории большая конкуренция? В Болгарии конкуренцията не е чак толкова висока, както примерно в Русия или в Париж, или в по-големите държави, понеже няма чак толкова много хора, които практикуват джудо. Но около на републиканско първенство около 30 човека има в категория, от които може би има 4-5, които са така
Вы каждый год участвуете в чемпионате Болгарии? Всякую году или участвую в чемпионате? По принцип, да. Миналата година пропуснах, понеже бях на състезание на лагерите в Турция, нямаше как. Защото тогава се бъдха целенасочено за европейско първенство. И поради тази причина не участвам на републиканско. Тази година, може би, ще участвам. Спасибо большое, успехов!